Оценката би трябвало да бъде добра, тъй като сме успели да влезем в нормалните проценти, т.е. на отсъстващи учители и на часове, които не са покрити напълно в резултат на заболяване на учители. Това са доста ниски проценти за цялата област, т.е. хората, които са назначени като учители по места, се изпълняват своите задължения, осигурява се компенсация, ако по някаква причина отсъстват. Тревожен е, разбира се, факта, че има ученици, които напускат страната и трайно има ученици, които са отпаднали също така от системата. Аз разполагам с съответните данни. Тези проценти биха могли да се подобрят при една по-добра икономическа ситуация за България, където хората се чувстват спокойни и защитени, че могат да си посрещнат неотложните разходи и също така и непредвидените разходи според мен. Да не говорим, че, разбира се, знаете всички, доста ученици напускат, за да получават издръжка в други държави, където тя е в пъти по-голяма от нашата. Ей, нека да поговорим малко по-конкретно, т.е. ще ви помоля да си послушате с цифри. Колко са напусналите ученици през първият учебен срок? През първият учебен срок... сега ще ви кажа. Само да видим. Така, напусналите ученици, заминалите в чужбина са 354 за първи учебен срок 2015-2016 година, а напуснали системата за този период са 61. От напуснали системата, разбирате, отпаднали от системата? Отпаднали от системата, да. А какви са причините? Имате ли информация за това по какви причини отпадат? И какъв е етноса на децата? Те са най-вече деца, които по някаква причина са решили, че няма да продължат своето образование на този етап. Поради това, че семействата им са нестабилни, социално слаби, има отсъстващи родители в чужбина, оставени са, да кажем, на гледането на баби и дядовци, което е много неадекватно. И поради тази причина, след проведените разговори от страна на ръководството на училищата с наличните попечители на самите деца, които са, на този етап не се е стигнало до някакво по-добро решение. Но... Кои са класовете, в които напускат децата училище? Принципно учениците напускат в каквато и да е степен. Няма кой знае каква... Коя е степента, в която има най-много напуснали? Степента, в която има най-много напуснали, обичайно това са по селата в около 8-ми клас, да кажем, 7-ми, 8-ми или дори по-нагоре, но пак казвам, не можем да прецизираме, защото това е като цяло сравнително динамичен процес също така. Няма как да се каже точно дали ще бъде така или иначе, отново казвам, че това е доста динамично. Практически самите ученици в момента, в който не видят причина да продължат своето обучение или пък получат някаква по-добра идея според тях за прекарване на това време, пак казвам, които са от такива семейства, които са нестабилни, могат да напуснат училище. Можете ли да направите съпоставка с миналата година, повече или по-малко са децата, които напуснали, които са напуснали или които са отпаднали и тези, които са се преместили? Да, връзката е съпоставима, т.е. както казах, 61 ученици са напуснали за първи учебен срок, т.е. отпаднали от системата, а за миналата година, 2014-2015, имаме 137. Практически това, което следва, че до края на втория срок ще получим най-вероятно цифра, която ще бъде съизмерима с напусналите миналата година. Относно напуснали страната за чужбина, това е малко по-плашещ според мен. То доколко плашещ, те там така ли не, че продължават голяма част от своето образование. Част от тях не продължават, разбира се, но мисълта ми, че за миналата година това са 488 ученици, само първия срок тази година са 354.
Но това, което със сигурност няма да е добре по никакъв начин, ако сравним отново и началото на учебната година 2014-2015, имаме 18185 ученици, а за началото на 2015-2016 са 17145. Т.е. тези напускащи ученици, страната, част от тях няма да се върнат. И по този начин ние непрекъснато ще имаме така доста значителен брой ученици, които чисто и просто ще напускат самия регион и самата страна, не само региона, и реално ще част от тях ще учат чужбина. Така че това, разбира се, може да си представите какво означава. Потенциално това означава затваряне на училища. Колко да деца... ви изненада, когато се случи. Да. Колко деца са били преместени в други учебни заведения от едно в друго като наказание? Като наказание... Значи справката, която имаме, имаме преминали в друга форма на обучение. Тоест... Това означава ли преместване от едно в друго учебно заведение? Това не означава преместване задължително в друго учебно заведение, просто смяната на форма на обучение. Тоест, това са и самите справки, които ние подаваме към МОН. Мога да ви кажа тази, ако искате. За 2014-2015 са 52-ма. Тоест, по най-различни причини, някои от тях самите училища са взели това решение след заседание на педагогически съвети поради някаква причина в поведението на ученика, което не е приемливо за останалите. Други ситуации са, когато самите ученици са пожелали това, разбира се. Така или иначе, както знаете, всички форми на обучение са равнопоставени. Въпросът е доколко самият ученик може да се подготви да покрие дадената степен в съответната форма на обучение, дали ще е индивидуално или не. Има ли много деца, които да избират така наречената homeschooling форма на обучение? За homeschooling не считам, че има много, които да правят това. Така или иначе, стандартното обучение е ходене на училище, както всички сме го приели, и самите родители считат, че това е правилно, така че доколкото това зависи от родителите, то зависи много от тях. Много до голяма степен от тях децата си ходят на училище и така или иначе трябва да ходят на училище. Какво говори вашата статистика относно това, доколко обезпечен преподаването на целият учебен материал през първият учебен срок, т.е. неговото вземане, в случай, когато учителите отсъстват по една или друга причина? Когато учителите отсъстват, има компенсаторни механизми. Един от тези механизми е да бъдат замествани от други учители. Това се върши доста редовно във всички училища, където възникне такава ситуация. Данните, които имаме, че така или иначе има известен брой часове, които стават непокрити, но те не са прекалено много. Значи за 2014-2015 без осигурено заместване са 699 часа, а пък за началото на тази учебна година първи срок са 403. Сумата не е ли много голяма? Не е ли висока? Не е голяма, защото осигуреното заместване така или иначе спрямо целият брой часове на отсъстващи учители за 2014-2015 96%, а за първия срок на 2015-2016 97%. Виждате, че това е един доста висок процент. От друга гледна точка, тези 4 или 3% неосигурено заместване и некомпенсирани часове далеч не са чак толкова голям проблем, защото самите ученици имат възможност да се подготвят и сами относно пропуснатия материал, доколкото има такъв. В тези проценти, които споменах, те могат да го направят под най-различни форми, могат да ползват интернет, могат да си прочитат сами, да кажем, дадени материал, могат да използват допълнителни материали и те трябва да имат и вече изградени, т.е. да се изгражда в тях навици, да могат да учат и сами вкъщи и без помощта на родителите. Така че аз
не считам, че това е проблем. И накрая, доктор Боев, как ще коментирате скандалния случай от вчера с директорът на учебното заведение в Тервел, който е уличен в издаване на фалшиви документи? Аз съм запознат със случая, доколкото проведах разговор с госпожа директорката на училището. Тя се чувства доста объркана в тази ситуация и съвсем, както ми каза, неочаквано за нея се е стигнало до ситуация, в която тя да дава такива обяснения. В момента тече така или иначе разследване от разследващия орган, който е полицията, и ще трябва да самия този орган да излезе със становище точно какво се е случило. Така че това предстои да стане и тогава ще можем да знаем за какво точно става въпрос. Но ние ще получим доклад от нея, който аз очаквам да получа днес, така че аз да се запозная подробно с това как се е стигнало до тази ситуация. Факт е, че директорите на учебни заведения разполагат с много информация и с консумативи и с материали, с които могат всъщност, не е проблем всъщност да може би да издадат какъвто и да било фалшив документ. По някакъв начин може ли това да бъде ограничено? Това може да бъде ограничено от самия директор, когато спазва всички, т.е. извърши всички необходими действия, за да се подсигури самия той, че дадения ученик е бил присъствал там при издаване на дупликата. Т.е. той може да направи това, като провери в необходимите книги, където ученикът е бил записан. Има книга за издаване на свидетелства, има книга за подлежащи ученици. Т.е. ако ученикът е регистриран от всички необходими документи на училището през годините, От това следва, че самият ученик така или иначе е бил там. При извършване на необходимите проверки при издаване на дубликат не следва да се стигне до... Или би следвало шанса да се стигне до такава ситуация да е минимален. Така че... В случая с директорката става въпрос за документи дубликат? Да, да. От това става въпрос. Някой ученик отива и иска да му се издаде втори документ, като изтъква причина изгубен първи или нещо друго. Т.е. тя не извършва съответната проверка, която вие упоменахте преди малко, и издава така, след което се оказва, че всъщност той няма право на такъв документ, защото не е завършил. Това ли е случай? Аз очаквам да прочета нейния доклад, за да разбера точно как се стигна до тази ситуация. Само ви описах механизъм, по който човек може да сбърка. И съответно това какво би трябвало да се направи, за да не се сбърка. Но пак казвам, това обяснение, което даде госпожа директорката по телефона, беше сравнително объркано, което аз си го обяснявам с нейното притеснение, разбира се, от тази ситуация, и очаквам да видя нейния доклад.